Един народ белязан с голна кървава история, държава с чужда управа и с чужда аудитория. Отново сме георите на турските поробители. Върнали сме филма, но не сме само зрители. Отвори очите си, виж на къде ни водят. Ще мълчиш ли, щом отново ни поробят? Страданието, оковите, кръвта ни ма забавя. Убиват вярата, културата, програмят България. Кръв, път, болка и скръв. Колко хора са умрели, колко още ще умрат. Колко са се предали, колко много са си били, главата си дали, но главата не склонили. Много болка, много мраза има в моето сърце. Отново виждам нашата кръв по тяхните ръце. Неща по умес, неща страдания и скръп. Не искам да съм роб, свобода или смърт. Кръв заляла е с болка земята. Кръв по ръцете на този чумата. Кръв потича, що ме време за разплата. Заставам пръв за моя род, за моята кръв. Кръв заляла е с болка земята. Кръв по ръцете на този чумата. Кръв потича, що ме време за разплата. Заставам пръв за моя род, за моята кръв. Все пак това е България. България и застигнах. Но утре може да се нарича друго. Как? Преди се наричало Византия, след това се наричало Османска империя, после се нарекало благодарение на турските България. Да, това е България, господина Танкенар. Няма да сведем глава пред вас и хората на тогава. Настъпи време за разплата, за борбата в страната ни. Започнахте война, сега пазете главата си. Защото никой българин не понася убиите. Така че зачудете след години с пистолети ни видите. Не можете да ни убиете, дори на мястото на църквите да сложите джамиите. Аз съм българин с българска кръв, с български дух. Аз съм българин като Симеонко, братия Спарух. Помним Левски, помним Ботев, всеки български юнак. Помним места при помним Шипка, помним и Батак. Помним тъгата, помним джамака, помним също и Ятагана. Помним всеки, който хване Библията пред Корана. Нищо по умес, нищо страдание и скръп. Не искам да съм роб, свобода или смърт. Кръв заляла е с болка земята. Кръв по ръцете на този чумата. Кръв потича, що ме време за разплата. Заставам пръв за моя род, за моята кръв. Кръв заляла е с болка земята. Кръв по ръцете на този чумата. Кръв потича, що ме време за разплата. Заставам пръв за моя род, за моята кръв. Автобуси, слушави гласове, ДПС. Младите дори не гласуват, сякаш хич не ги е бе. Когато си пред урната на изборната дата, кое ще избереш, оковите или свободата? Свободата ще се боря дори с пушка в окопите, но няма да оставя да ни вземат родопите. Къде отиде волята, къде са борбените българи? Не искам новото Косово да се окаже Кърджали. Не искам да сме отричани, а турците обичани от нашите сънародници и новите еничери. Румахамеданите, които тогава потули, нашите братя ни мразят и ни наричат геури. С тази вяра секш на дявола продадоха душите си, отричайки произхода си, плюха върху гроба на дедите си и върху тях самите. Ако те бяха живи, щяхте ли да ги гледате в очите? Аз не знам, бе, развявам българското знаме. Всички предатели, кажете как не ви е срам, бе. Да, в нашата държава някой друг ни е шеф. Продавахте България да глушнете някой лев. Гледаме български новини на турски език. В нашата държава начало с турски политик. Знаете, ще сведем глава и ще пада на колене тогава, когато последният българин умре. Кръв заляла е с болка земята. Кръв по ръцете на този чумата. Кръв потича, що ме време за разплата. Заставам пръв за моя род, за моята кръв. Кръв заляла е с болка земята. Кръв по ръцете на този чумата. Кръв потича, що ме време за разплата. Заставам пръв за моя род, за моята кръв. Тази песен не е насочена към обикновените хора, а към тези, които използват турците и българо-мухамеданите като оръжие срещу нацията ни и цялата им държава, а именно Ахмед Доган и ДПС.